Василий Иванов Кунчев, роден през 1837 година в град Карлово, е главен идеолог на национално освободителното движение в порове на България. Израства изпълнен с вяра, с младежки бунт към неправдите и несломимо желание за постигане на заветния идеал – свободна България. Участник в първата българска легия на Раковски, знаменосец четата на Панайот Хитов, учил военно дело, лежал по затвори и обиколил околните нам страни, Левски възприема нов подход към освобождение. Негови са и първите помисли, че България трябва да бъде освободена отвътре, че някой трябва да подготви поетапно народа. Следва години на обиколки и страната, по времето на които Левски организира тайни комитети, събира сведения, пари и хора, които да възстанат в едно, когато часът удари за освобождение. Правят впечатление бързият му и лидерските му качества. Той десетки пъти умело избягва ареста си, въпреки че цялата турска власт знае за него и го търси по дърво и камък. А комитетите растат. Става все по-голям и броя на хората, които ще жертват себе си в името на отечеството и свободата. Доколкото по-голям става славата на Левски и неговите сподвижници, толкова по-голям става и страхът в сърцето на поробителя. Но се стига до онзи скръбен, но неизбежен момент. Васил Левски е заловен, впоследствие осъден и обесен. Загива сам, не предава никого. Османският поробител насумява духът му. Левски се превръща в ученик на волята и вярата, първене сред родители и безсмъртен лидер на националното освободително движение в България. 3 години след обесването на Васил Левски, България въстава. Духът на апостола крачи редом с четниците в планините, язди редом до Бенковски и слиза в едно с Ботев и неговите опълченци на Козлодуйския бряг. Този дух, духът на апостола, е жив и днес. И днес ние се осланяме на него в мигове на безверие и апатия. И нека днес се сетим за Васил Левски, за неговите подвизи, за неговите завети. И нека днес се сетим, че той умря сам, по собствено желание. В името на свободата, в името на родината си. Неговата героична смърт дава крила на съратниците му и поставя основите на бъдещо въстание, докато му продължава да живее по села и градове, вдигайки на бунт поровото население. Васил Левски загива като герой, като освободител. От висотата на своето безсило, той издига националното движение до нови висини. Неговата смърт е символ и пример докъде е готов да стигне българския народ в похода към освобождение. Героите не умират. Мъртъв е този, който е забравен. Поклон пред Васил Левски. Дяконът, апостолът, героят.